Наистина нервен матч и за двата отбора беше много важен този матч да се вземе. Най-вече от гледна точка това, че липсват точки. Имаме и ние си имаме кадрови проблеми, имахме и от друго естество проблеми, знаете много добре. За мен този матч го изиграхме добре. Тоест, много се събраздаваха момчетата максимално до последната минута. Много бърз матч, пъргав матч, с много динамика. Да, наистина имаш малко положение, се създаваха пред двете врати, но все пак Черноморец, Бургас така се бяха доста прибрали и позатворили пространствата пред тяхната врата. За Дуспа, колко имало Дуспа, не искам да го коментирам, това ще го коментирате вие след като изгледате записи, ако има и така нататък. За мен е малко пресилено Дуспата. Колкото за червения картон, не червен, а два червени са за мен. С влизане отзад, това си е червен картон, след второ нарушение, едно нарушение, веднага след него последва веднага второ. С човек повече, наистина се опитахме максимално да натикаме отбора да вкараме отбора на Черноморец в техната палантерия, естествено да стигнем до победата. Не се получи, има и такива мачове. В интерес на истината, аз съм доволен на този етап от как седи отбора и на какво темпо играе. Темпото е добро, високо. Мисля, че от тук нататък имаме основа, на която може да стъпим и да работим и да тръгнем отбора нагоре. Въпроси?